земя. Не трябва да е в града. Защото ако градът няма храна за ядене, къде ще бягат? Към твоята ферма, която е в града. Този, който е по-близо до тях. Ако обърнете внимание на това, което Йосиф направи, в стих 48 се казва: Йосиф събра цялата храна, произведена през тези 7 години на изобилие в Египет, и го съхранявали в градовете. Във всеки град той слагаше храната, отглеждана в околните полета. Така че тук има Божия мъдрост, която трябва да приемем. Трябва да е извън града, близо до града или по-далеч. Колкото по-далеч си, толкова по-добре. И там, след като получите земята, парчето земя, започвате да изграждате система. Каква е тази система? Система за самоустойчивост. Ако днес ще се случи важно събитие, да кажем, че токът спре. Ако спре токът, спира и водата. Значи няма светлина, няма вода. Как ще оцелееш? Цялата храна, която имате в хладилника си, ще се развали в рамките на 1 или 2 дни. Цялата. Значи църквата, Божият народ, трябва да направи нещо по въпроса и да планира бъдещето. Все още има време. Казвам ви това сега, защото все още има време за подготовка. Има нещо, което можете да направите по въпроса. Да се подготвите така, че когато се случи, да знаете как да се справите. Така че в тази земя, тази ферма ще изградите система. Какъв вид система? Малки зеленчуци, малки плодове, които ще засадите. Ако не знаете как, вижте колко членове имаме в църквата. Така, нека задам един въпрос. Има ли някой тук, който знае как се засаждат зеленчуци? Вижте колко ръце имаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 20 души. Така че, ето, земеделският отдел е готов, защото те са фермерите. Те знаят как да го направят. Не бива да започваме да преоткриваме колелото от начало, но някой, който вече има познание за земеделие, нека ни помогне. Нека помогнат на общностната ферма, която принадлежи на църквата, принадлежи на всички. Тази общностна ферма може да създаде работни места и за някои хора, които искат да работят от църквата. Църквите по целия свят имат безработни членове. Те търсят работа, не намират работа и са готови на всичко. Направете фермата, създайте работни места за тях, оставете ги да работят. В случай на нужда ще имате храна, за да оцелеете. Твоето семейство и цялата общност. Така че вземи си пилета, вземи си овце, вземи си кози, вземи си крави. Защото кравата ще ти даде мляко, овцете ще ти дадат мляко, ще ти дадат месо, ще ти дадат вълна. Има толкова много неща, които тези животни могат да ти дадат, които могат да поддържат живота, когато няма храна наоколо. И ще бъдете в позиция да помагате на други гладни хора. Много хора идват при теб с мир. Моля, помогнете ни, нямаме храна. Добре, нека се присъединят към общността, ще бъдат като едно село.